Малко рок новини. Искаш ли, Жоро? Рок новини? Да. Сериозно, мисля, че ще ти хареса. Такъв музикален жанр съществува ли? Ми, как? Щом си стука до мене, не може да отречем така съществуването. Последното. Ринго Стар и Грин Дей влизат в рок-н-рол залата на славата. Лу Рийд, Стиви Рей Вон, между другото Стиви Рей Вон и Дейвид Гилмор, това са ми любимите китаристи. И групата на Стиви Рей Вон, Double Trouble, Джон Джет и The Black Hearts, сол-музикантът Бил Уидърс, Пол Бътърфилд, Блуз Бенд и изненадващо американските изпълнители на мелодичен рок Green Day са новите попълнения в рок-н-рол залата на славата за 2015. Това съобщава списание Rolling Stone. Ринго Стар, който до сега беше единственият член на Beatles извън нея в качеството си на солов изпълнител, също се присъединява с наградата Award for Musical Excellence. Ливърпулската четворка фигурира като група в залата от 1988, а Лу Рийд също вече е веднъж член с Velvet Underground. Най-сетни и четиримата сме вътре, възкликна Ринго Стар пред Rolling Stone, но каза, че за сега не подготвя специално изпълнение за церемонията на 18 април. Ако Пол събере група, може да направим With a little help from my friends, пошегува се той. Едва ли това ще се случи, но пък нека ние да послушаме тъкмо тази песен, която избрах за днешното предаване. Да, я сега, Ана, за следващия обект имам нужда малко от помощта на мои приятели. И това са Румен Янев и Емил Братанов. Перото и гласът на българския рок. От края на 80-те години. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Това беше времето, когато рок музиката все още беше underground, мила моя. Сериозно ли? Да, махам няколко така официозни групи, които съществуваха, но истинската българска рок сцена, която след това преживя големия си бум в началото на 90-те, всъщност тръгна от едни групи, които почти никой не знаеше. Малко среди дори се разпространяваха демозаписи и беше полутайно и полуаматьорско. Най-вече. Господа, поводът е тази прекрасна книга. И както Доротея написала в тази книга, а на времето именно списание Ритъм институционализира и музикалната кутия на Емо бяха нещо като бала на дебютантките, където девойките се представят, за да влезат в обществото. Така и нашето списание и неговото предаване всъщност извадиха на светло тези underground банди. Всъщност Ритъм започна от Народна младеж, ако не се лъжа. Точно така, през 88. А Емо Братанов беше онзи... В как си ти първо при Тони Митов, карахме рок борсата, после тръгна Блек Топа, всъщност изневиделица, даже на 6-ти месец тръгна. И след това тръгна Кутията и това бяха поне 4 пъти в месеца, които всяка неведома група с всеки неведом запис можеше да си чуе парчето в национален ефир. Да, приемал единствено върляха демозаписи. Той каза нещо ценно. Всъщност рок радиото го направихме тогава. Той има един лав, че старите банди са малко, но са издали стотина плочи. А онези, за които сме писали в книгата, са стотици. Но са издали под 12 плочи. Но са издали, да. Но аз ще кажа нещо друго. Вървяха много касети. Нелегални, така наречените бутлези. Точно. На синьото се разменяха касети, стотици касети. А когато ние направихме Ритъм, ти правилно отбеляза, той започна от Вестника и аз бях във Вестника. И почти една година аз бях командирован в Ритъм и бях първия журналист в българската история, който е отишъл в друг отбор. Бил е даден под наем и трансфера ми се осъществи година по-късно. Разбираш ли? Да. Сега, дека да се върнем малко към онези групи, които по един или друг начин, поне по моя скромна преценка, останаха емблематични, имаха невероятно голямо влияние върху по-нататъчното развитие на музиката. Имам предвид групи, събрани около няколко идеи и няколко личности. Визирам групи като Нова генерация, като Виолетов генерал, като Ревю преди това и Кале. И утвърдите, Жоро, и утвърдите. Да, и утвърдите също. Знам твоите престрастия. Той е заглавието от една песен на Ревю. Чарните контроли, класия, елегантния стил. Да, между другото, в момента зрителите не виждат един от култовите клипове на Нова генерация Тъмна земя. Този клип си спомням, че специално в телевизионното предаване, в нашето предаване Рок Око, оглавяваше много дълго класацията. Вашето предаване
пък се появи след формулата, нали? Да, да. Което беше първото. Да. Значи, Жоро, това време е много интересно, защото ти го знаеш от собствен опит. Защото това беше времето, когато системата вече се разхвати здраво. От Москва започнаха да идват едни нови вълни на перестройка и гласност и демокрация, а руссъветския рок много избоя. Тук тръгнаха нашите банди, а медиите леко се подкрепнаха, и то младежките, защото решиха, че комсомола трябва по някакъв начин да се доближи до така наречените неформали. И каква би да е била директивата, това беше все пак положително, че по този начин започнаха да излизат неща. Да, се спомня много добре, и тържете започнаха да... И така се появи вашето предаване с Наталия Формула 5, което също установи, което след това прерасна в Рококо и установи пряк контакт с тези групи. Аз няма да забравя на фестивала в Северна стадиона, когато биха фотографа... Рока за оцеляване? Да, Сергей Антонов, фотографа на БТА, как ти даде сигнал в телевизията, че милицията е била български фотограф. Да. Между другото, понеже Емо знаем твоите пристрастия към по-твърдия рок, да споменем и другите, пък, които започнаха тогава, като Ахат, конкурент и твърдото течере. Всички бяха заедно и както си спомнят дори някои участници от нашето съдържание в книгата, метрите не долюбваха лейверите, докато обратното не беше точно. Може би сега колегите ще пуснат и на Любо Малковски група Ер Малък. Но ето, много емблематично. Да. Значи, поезията на Воев е едно. Поезията на Воев е свят. Тя е импресионизъм някакъв. Но Малковски, Ера, Ахат, те бяха, може би, точно за това време, като чили и по-подходящата интонация, защото тогава, ако ти помниш, де, той Любо излизаше и го изкрещяваше. Абсолютно. Има ли мъртви? Всъщност, живи ли сте вие долу под нас? И всички бяха живи. И не бяха само едно младо поколение. Бяха бащи, майки, внуци и така нататък, защото това беше една дочакана експлозия. Добре, как се обяснявате това? Значи, рок движението в България започна в голяма борба и почти беше на моменти смазвано от така наречената естрада, която наричахме естрада. Да. Дойдоха 90-те години, пукна свободата, значи се казва, и изведнъж изпаднахме на хватката на чалгата. Много бързо. Като че рок музиката в България през цялото време беше обречена да се бори и да оцелява. Искам да ме Добре. Не ми влизай само в това, защото всички ще видят нашите семейни отношения и стане много страшно. Когато ни покани за това предаване, имах в един момент силното желание да кажа примерно цялата истина за себе си, за моето поколение, за това, че да си стар, болен и дебел в България е гадно. Че тук не обичат дебелите, болните, старите и грозните. А 90% от народа ни е такъв. Поне с един от тези признаци. И ние живеем в обстановка на тотална взаимна омраза. Всеки срещу всеки. А онзи натиск идеологически, физически, силов, милиционерски, преди 80-те, след това беше сменен от финансов, който се оказа по-ефективен, по-страшен и с финансовия натиск и чалгата, гласът на рока беше задушен. Това е истината. И аз за това много се радвам, че написахме и Доротея издаде тая книга. Благодаря ти, Дори. Защото тази книга поне ще напомня на българите, че някога някой е говорил истината и е казвал на висок глас. Само да спомнем, че Доротея също беше в екипа на Ритъм. Не се чудят зрителите, че е случайно. С Доротея заедно започнахме през 88-ма. Да. Позволете да ви питам, как обаче гласът на рока може да бъде чут отново днес? Вижте, рокът не е първопричина, той е последица. Да. Трябва да има социална почва, за да избликне. В момента ние нямаме социум, нямаме общество, имаме население, обитаващо някакъв бантустан в долния десен ъгъл на Европа. И нека все пак, значи, дори някой да се впрегне, всъщност целта ми е малко и такава, значи гласа на рока, чалгата, естрадата на времето Милена беше лав на Милена, мазнята. Мазнята. Мазнята.
Ами, ти ако освободиш едно пространство, някой се намъква в него. Значи малко или много, може би духа, може би думичките, може би настроенията и може би, както Любо Малковски отново ще цитирам, имахме заедно срещу какво да го правим или за какво да го правим, може би това се е попроменило, защото теми има и днес. Теми има и днес и тия хора просто трябва да не си оставят празните пространства. Провокацията контрол. Трябва да се работи повече. Аз ще си призная, че тук последните няколко минути съм наистина така много увлечена от книгата. Разглеждам я с голям интерес и прави впечатление и много богатия снимков материал. Да. Стоян Гребенаров и Нели... 270 снимки. Нели 270 снимки. Черно-бели. Да. Двамата фотографи, които имат много богати архиви и които изровиха много снимки с издателката ни Доротея ги избраха. Има няколко гафа свързани с снимките, за които вече ядох шамари. Сбъркали сте имена на едно-два места. Да. Да. Примерно вместо Божести и Специалденци Дренников. Но ние си ги познаваме. Лошото е, че на мен ми се кареха, а текстовете под снимките ги правиха Дори и Емо. И както съм написал в уводната част на пънк раздела в пъстрото, тук вече нещата се объркват, няма никакъв ред, тъй че всеки може да удари шамар на другия. И мене вече два пъти ме псуват за текстове на Емо. Ето това е. Щото вътре не е написано кой какво е писал. Да. Препоръчваме най-горещо тази книга. Между другото, тя не е само за меломаните. Тази книга смее да твърдя, че е истинска история, разказана по друг начин, от друга гледна точка, чрез други хора, но много важна това история. Това е урок по съвременна история. Господа, обърнете се да видите и режисера на Рококо, който влезе в студиото и с когато работим и тази сутрин. Дамян Серкожев. Който обаче се крие зад камерите и зрителите не могат да го видят. Дамян имам някакви морски спомени. Не беше от рок за оцеляване. Възможно е. Възможно е, да. Нали? Да. Добре. Беше ми много приятно. Успех. Вие бързате за радиопредаване в момента или? Не. Спокойно го давам. Ами виж, могат да си останат тук при нас до края на предаването. Останете, обаче предлагаме само вода. Чакай да се питам тебе според тебе. А след предаването какво? След може. Чакайте, кажи, питай. Да, разговор е много рокаджийски вече. Питай. Не, разговор е рокаджийски, когато направя така. Ето така водих рок. Да, черно. Да. Кажи ни, според тебе ощетено ли е с нещо това рок поколение? Не, напротив, това рок поколение за мен беше ракета-носител. И ако нещо става в тази област в България днес, ето тук са основа. Как да е ощетено? Те са... Ако това е библията на българския рок, ние сме ги канонизирали. Те са светци. Абсолютно. Снощи Доротея каза, че е нов завет, че е новия завет. Защото наистина е по-скоро завет. Да. Тогава четете новия завет. Да. Света нямаше да е същия, ако нямаше рок музиката. Тук сме просто единодушни, мисля, че всички.